Давай да нахвалиш! Не ти взема. Мъчката, ако можеш. Давай. Тя много тежко няма да хване. Ами тогава кенгурото. Давай да го вземеш! Давай. Фари го! Затъкчай! Затъкчай, бе! Я да видя. Да, снимах, почвам. Да, сега с надени с парите. Ще пусна и ще видя дали ще му взема нещо. Давай. Ако искаш да ми... Ако ни хвана, Андрица, я да взема. Ще те тръпа. Не можеш да го буташ. Давай, по-бързо, бе! Бути го е. Човек, по-бързо! Избутай го. Човек, ще свърши времето, взимай... Това ще нещо друго. Зеленото вече. Да, давай, спускай! Давай, лека. Аре, фани го е. Човек, свършва ти времето, бе! Не ми е така, че ми свършиш шума. Ще ти взема розовото меченце да се спикаш с него. Аре, давай нещо, бе, 3! Давай, натискай! Дай, ще му го взема ли? Не. Задържи се. Не. Ей, тъпанар. Дай да се пробвам последен път. Може аз го пробвам. Не. Аз съм космето и смешник. Давай, бе, машина! Мартини да стига викаш от целия квартал. Днеска ми се оправи случай. Ами днеска като се оправи късно не виждам, че... Аз стоим бяло вече. Дай, може да го пусна. Сутринта на обяд се... Фари. Как се взема? Да, ще го правиш. Добре, обаче... Не, няма да снимаме.